Кажа едно нещо. Ако това лайно го барна, ще го отрепа от бой. Нима интересува майка му и татко му. Ако това лайно го барна, това дед го е направил, ще му строша главата. Един път ще го барна и ще му еба майката. Само да го набарам, ще го отрепам от бой. Ето, гледай какво прави. Ето, набара ли та, който си майка ти ще еба, да знаеш. Само да те набара, ще ти строша тиквата. Само да те барна, аз ще барна, аз ще го туря на майка ти, не се притеснявай. Гледай, да видим на тебе, кой ти прави тази кола. Майка ти деба и педарашчето ти мръсно. Ако те набарам, ще ти строша главичката, майка ти ще еба и полицаите няма да ме спрат. Ще те отрепа, да знаеш, само да те набарам. Ключа ще ти го мушна на майка ти в путката, да знаеш. Само да те набарам. Мамичката ти ще еба аз на тебе. Гледай, кой ти пречи колата да еба твоята майка да еба? Майка ти деба, изрод деба, само да те набарам. Набарам ли го, ще го отрепа от бой. Казвам ви го. Честно ви го казвам. Ще го смачкам, не ме интересува лапе ли е какъв е. Ще му спукам бузите от бой. Виж пред колко хора ви го казвам. Майка ти ще еба изрод мръсен на тебе. Гледай. Едно лайно ще го отрепа от бой. Едно лайно ще го отрепа от бой. Аз ви обещавам. Ма ще го трепа, аз ви казвам. Майка ви да еба аз на вас. Мамичката ви изродска да еба. Да те набара как се сключам, ходиш твоята мамичка да еба аз на тебе. Ще го погребам жив там. Мамичката ти ще еба. Майка ти наркоман да еба, мръсен да еба. Само да те набарам. Пред колко хора ти го заявявам. Ще те отрепа, да знаеш. Да еба, ще те набарам, ще те отрепа, бе, лайно. Майка ти и татко ти не могат да спаси, бе, лайнар. Ще те набарам и ще го туря на майка ти, да знаеш. Да еба твоята майка и изрода ти мръсен да еба. Млата, че ще ти еба майката, да знаеш. Само да те набарам, майка ти ще еба в гроба, да знаеш. Ще го туря на майка ти. Му сложа камера, аз ще го набарам, не се притеснявайте. Ще го накарам да изде ключа, да знаете.